т.е. ни го изплаща с декемврийската заплата през месец януари. Това е втория вариант, като задължително искам да имате предвид и да знаете, че за да получите данъчно облекчение, все едно кога, как и пред кого ще го поискате, трябва да нямате задължения. Ако имате задължение към държавата или към местни данъци и такси, т.е. не сте си платили данъка на колата или данъка на апартамента, данъка на гаража или на каквото и да е, също имате неплатени фишове глоби към КАТ или други подобни, също няма как да стане. Трябва да нямате задължения, т.е. няма как държавата да ви връща пари, ако вие дължите. Това е принципа по принцип. Така, т.е. двата варианта пред работодателя. Третия вариант е с подаване на годишна данъчна декларация. Т.е. ако примерно вие сте работили на граждански договор през годината и са ви удържали някакви данъци, които на края на годината трябва да си декларирате, може да си се възползвате от данъчното облекчение, като си подадете данъчната декларация за граждански